Здравейте хора, аз съм Snowflake и имам в момента тук-що го създадох буквално, тъй като пише Snowflake, не съм Дени, то би. Ако виждате някой с това име и с моя скин, ако някой е с името Dix и е с моя скин, стария ми по-точно, онзи, който го видите на корицата на стария ми канал, Денито TBB, и вие знаете, че това не съм аз. Аз съм навсякъде Snowflake BG. Няма сега да правя тези неща. Да. Това е... Изчакайте само за малко. Акаунт. Той е Snowflake 8071. Ако искате да ми намерите в Skype, пишете Snowflake. Ето това. Snowflake. Сега искам да направя ни неща обаче. По-мъжки. Град. Те неща обикновено ги правя. Област. Майнкрафт. Да, в Германия съм. Представено. Не, просто така си пише такива неща. Та, повече информация за мен няма да давам. Това естествено ще го променя. Надявам се, ако не забравя. Както виждате, вие сами, дори аз май си изтрил онзи скин, да. Онзи скин вече го няма. Да, видите го, навсякъде го няма. Да, няма да покажам сега за прохакер. Всъщност, пара ще го покажа да му видите лицето. Ето го. Това е за прохакер. Не, бързикам сега, няма да го показа нищо. Да. Ако някой има скина на The Pro Hacker и играе в сървъри и ви обижда, единствено мисля, че само аз знам паролата на The Pro Hacker за Livebot. Да. Така. Гледайте я. Паролата ще ви я дам никога, защото това е мой best friend и няма да я дам паролата никога. Така че да, благодаря, че гледахте, последете ме в този скайп и за следващия епизод. Всъщност сега ще сложа и тази път тъмнео. Както се казва там.